Добро утро. Тоест не утро. Ден е. Обяд е. Един и половина е. Трябва да отида до почтата, защото имам една пратка, която в други ден ще я върнат всъщност. И трябва да отида да си я взема. Заедно с още една. И двете са от AliExpress. Ако ви е интересно какво друго съм си поръчала от AliExpress, качи в Reel и в TikTok. Това тук не е пъпка. Беше черна точка, която аз направих на рана. И сега ще видим колко бързо всъщност момент. Ще видим колко бързо ще подейства това нещо върху това нещо. Това е Advanced Snail Mucin Power Essence Snail 96 на Cosrx. Ако сте в TikTok, знаете, че това е стана абсолютно култов продукт и абсолютно всеки е доволен от него. Не съм видяла един човек, който да го е пробвал и да не е доволен от него. Или поне не е станал вайрал. Но, да, реших все пак да го взема най-накрая. Поръчах си го от K-Beauty Zone, нещо е такова беше. Там го намерих най-евтин, излъжа най-евтин с доставката. Въпреки, че го имаше на едно друго място, където беше по-евтин, но пък там нямаха наличност и разликата беше 3 лева. Но да, ще оставя линк за него долу в описанието и тепърво започвам да го тествам, т.е. не тепърво, вече го тествам от няколко дни. Но ще видим колко бързо ще подейства на това. Идеята е, че с лус от охлюв, което ако сте живяли през 2000-те години, знаете колко супер модерна съставка беше тогава и отново е. Имат цяла линия с това. Вложи се, че регенерира кожата, помага за по-бързото заздравяване на белези, на пъпки и така нататък. Също и хидратира кожата. Ще видим. Надявам се да върши работа, защото ще е чудесно, ако върши работа. А и по принцип харесвам есенции поначало. Това, което не ми харесва е местата, където не съм го разнесла като хората и съхва точно като слус. Което е малко гадно. Но ако върши работа, няма да ми пречи. Иначе, както казах, сега ще ходя до почтата, за да си взема две пратки. Ако искате да видите останалите пратки, качи ги в Reel и в TikTok. Май показах вече това или си го помислих, не знам, ще видим. Но да, отивам. Ау, ми е топ. Цялата ми се залепва за гърба. Не знам. Забравих ли съм от да. Това беше основна грешка. И сега ще вървя от слънце. Но седех всичко от ден, така че. Ходих до почтата и реших, че ще мина и през ден. Минах и през Lidl, но там нищо не си взех. Но в ден имам, за ден имам цяла папка. Цяла папка. С неща, с почистващи препарати, продукти и така нататък, които да си купя, които съм си снимала от сторитета на Снежаната. Аз оставам профила и тук отстрани, както и долу в описанието. И да, намерих някои от тях, други просто ги взех, защото ми хареса. Първо, започвам с таблетки за садомиялна. Тези са... тези няма нужда да се пропуска цикъл на садомиялната. Директно се слагат с чиниите, които са вътре, за да я почистят. Така, тези бяха 6,29. По принцип, аз използвам такива на Somat, които са абсолютно същия принцип. Просто ги слагаш вътре в съдмялната, дори с чиниите и я почистват. На абсолютно една и съща цена са. Реших да ги взема, за да ги пробвам все пак, тъй като да, но онези ми вършат работа. Тези, ако вършат работа, просто ще си взимам тези, които са намалени. Като най-вероятно ще бъдат тези на Somat, защото тях много често ги намалят в гастроном. Следващото, което си взех, което е единственото, което май не е свързано с... не има още едно, което не е свързано, но... единствената козметика, която си взех, това е сух шампуан на Balea. Не съм пробвала сухите шампуани. Този ми стана интересно, защото пише, че 6 в 1 има UV филтър, което... да. Между другото, започнах да използвам сухите шампуани, когато си измия косата, т.е. на вече чиста коса. И забелязах, че така със сигурност така издържа доста по-дълго време и не е нужно да се напълва с супер много продукт, за да стане чист. Първият път, когато го пробвах, между другото, бях точно след фризьор, ходя при Бяко Калинков, ако не знаете, но веднага след фризьор и прическата ми от фризьора издържа 6 дни. 6 дни. Тоест, можех да издържа още един ден, но вече беше гадно, но това беше, че просто... винаги като ми направят косата в фризьорския салон, никога не мога да се направя абсолютно същата и да. Та-да, взех си сух шампуан на Balea, ще го пробвам и ще напиша в Instagram какво е мнението ми за него. Следващото нещо, което си взех, това са отново, не знам дали споменах, марката е Denkmit, това е марката на DM. Но
отново на тази марка. Това са 16 таблетки за почистване на туалетна. Отново Снежана Атанасова беше човека, който ме надъха да си ги купя. Казва, че много добре почиства туалетната на труднодостъпни места. Наша туалетна е малко специфична и е много тясно, много е тясно това надолу, което отива вече към канала, и не всяка четка може да стигне до там. И съответно е хубаво да имам такова нещо. Сега осъзнах, че може би ви казах TMI. Не знам. Мисля, чиста ми е туалетната, просто ако може да бъде по-чиста, ще е добре. Следващото, което си взех, е чия, и между другото сега осъзнавам, че може би малко се прецаках, защото дадах 7 лева за нея. В гастроном видях, че е 4, тази е 300 грама, но тази е 250. Тази е бил чия. Обичам чия, обичам да се правя, качих рецепта даже с The Overnight Oats, с чия в тях. Това е една от любимите ми закуски, защото не се занимавам сутрин да я правя, правя се от вечерта и я ям сутрин. Следва. А, какво си взех всъщност в почтата? Ръкавици. Това са такива тюлени ръкавици. И... Що да не ги пробвам? Направо ще ги пробвам. Нека си ги пробвам. Къде си? А, ето. Така. Не знам. Не мога да ви обясня защо съм ги взела. Но... Факт е, че съм ги взела. Така че... О, дори ми стават. Между другото, красиви са и имат леки блестящи нишки в тях. Скандално. Другото, което си взех от почта, това са такива гумени капачета. Те са в няколко размера. Гумени капачета за многократна употреба. Много ще са ми удобни специално за отворени консерви, защото не всяка консерва я използвам наведнъж. И просто когато се отвори, ще мога да... Въпреки... Наясно съм, че е по-добре нещата от консерви директно да се изкарат от консервата и да се сложат на друго място, но това е просто първата ми мисъл. Иначе ще става, че за купички, например. Добре, не, на тази точно купичка няма да стане. Ще намеря друга купа, на която ще станат. Но да, това си взех от AliExpress. Друго, което си взех от DM, това е препарат за почистване на пералня. Почистване и дезинфекция на пералня. Използва по 50 мл. Това, което ми хареса, е, че може да се изсипе на гума, т.е. да се почисти гумата с него, трябва да се остави просто известно време. Това ми напомня, че трябва да простра. С малко ще го направя. Но да. Ще го пробвам, ще ви кажа. И последното трябваше да си взема, тъй като ми свърши, това е ето този препарат на Тиера Верде и между другото значи. Това нещо го научих от приятелка. Те ти благодаря ти. Защото това е най-доброто нещо, което някога е измислено. Най-вероятно има и по-ефтини варианти, не виждам смисъл да пробвам дори по-ефтини варианти, това за мен е най-доброто нещо ever. Първо, ако имате захабени кавли, оставете ги за цяла вечер с това нещо и се поуправят. Сега, ако са твърде захабени, няма да се оправят, но за малко по-захабени кавли директно изчиства абсолютно всичко от тях. Някои плътове се прецакват от специално кавлиите, особено ако ги слагате с умекотител в паралнята. Ако използвате умекотител върху кавлиите си, то умекотителя почва малко да ги сбива и стават едни неприятни. Това маха това нещо. Друго, за което го ползвам. Когато готвим в гювечета или особено когато правим... Боже, как се казва сега това нещо? Голямото гювече. Съжалявам, ще се сетя в някакъв момент, както казвам, в момента не се сещам, топло ми е. Но когато се готви в голямото нещо, след това го минавам първо с това и след това го измивам, защото това нещо сваля абсолютно всичко. Разяжда всякакви хранителни неща. Не разяжда, примерно, на ръжда или такива неща, това е все пак натурален препарат, с ръжда не се справя, но абсолютно всякакви хранителни неща, бутилки, прекрасен. Аз не притежавам четка за почистване на бутилки, използвам само това. Върши чудесна работа. Загоряла храна по тави. Имах една тава, която горката толкова беше тъжна. Върши обаче чудесна работа и нямаше смисъл да я хвърлям. И това беше първото нещо, с което измих с този препарат. Просто оставих го вътре в тавата. Свали абсолютно всичко. Просто аз съм влюбена в това нещо. Това е нещо, без което не мога да живея. И затова си го взех на ново. Седих се да ви кажа, в описанието ще напиша, ще ви оставя линк към този препарат, другите само ще ги опиша какви са, защото DM нямат онлайн магазин и няма как да ви оставя линкове към техните неща.
момента, в който спрях да снимам, получих обаждане от Спиди, че са долу, за да си взема пратката. Поръчах си някои неща от Hermac, тъй като ми трябваха. Но тях няма да ги покажа в това видео. Ще ги снимам за Reel и TikTok и ще ви покажа там, така че посебете ме в Instagram. Или отидете направо да ги видите, тъй като вече съм ги качила най-вероятно. Стои ми да нахраня кучето и да го разходя и май това ще е всичко за вечерта, тъй като мозъка ми ще се изпържи скоро. Просто супер изморена съм. Но да, едва ли ще снимам повече, така че благодаря ви, че останахте до края. Ако ви е било интересно, не забравяйте да се абонирате за каналът ми, посебайте ме в Instagram, в TikTok, аз съм навсякъде и ще се видим в следващото ми видео. Чао!